На 25 август ще бъде официално открит паметника в памет на двамата загинали полицаи при изпълнение на служебния си дълг. Така че на 25 август ще бъдете уведомени да присъствате на официалното откриване на паметника в памет на нашите колеги. Ви ги познавате, също сте работили с тях, кажете. Какво да ви кажа? Миналата година беше най-тежката за ОДМВР Бургас. Повече от това няма какво да кажа. Благодаря.